Какво става, хора? Аз съм Габриел Геймер и днес ще играем на Clash Royale. Сега ще ви покажа нещо странно. Ще ви кажа защо. Както виждате, имам Mega Knight. Ако се чудите как го имам, тук с един мой приятел трейднахме. Дарахме един майнер и той ми даде и Mega Knight. И от сутринта го имам. Така... Хок. Какво да трейдна, бе? Не мога. Wizard. Ничего не искаше. Писе. Бе, тази батерия. Как пада, бе, нали съм зарядно? Да отворим два честа. С ключ. Мали. Аз на този Royal Tournament въобще не мога да играя. Преди да започнем с истинските битки, дайте да изиграем един дабл еликсир драфт. Да видим какво ще направим. Така... Най-бати купайте карти. Айде. Много еликсира дос. Елитките. О, Ламбърджак ще взема аз. Кеф има. Сто рейдж. Ще чакваме то. Спирит за колко пусна? Пуснем ли дрила? Той какво пусна? Знаете. Аз тия прасета, кой ги прави? Прасета на мезета. Да и Ламбърджак от другата. О, лайтник имам. Да го използвам ли? Какво да го правя аз? То Ламбърджак бая набита. За тези прасета тук вече ми трябва. Но аз нищо не мога да цели. Какви са тези глупави карти? Това ме разби край. Ламбърджак. Бам, бам, бам. Скелетън баръл. Аре, едно дрилче. Тук е една атака. Опа, ренча. Така кулата му замина директно. Тичи директно. Па тръгвам и да пъткуваме. Това ще го види. Между другото, искате ли клипа, с които снимам с фейскам? То лайтник да го използвам ли тук? То не го не използвам. Аз той малкото. Не е литки да пусна. Не. Лъмбър. Не бе. Пускам го аз, някакво правя. Той стана много тъпо. Дрилчето. Дай. Ренча. Да. Стой. Кулата му заминава. Край. Така, сега ще пробваме една нормална игра. С Mega Knight. Така, айде да почваме. Пета арена са. Знам, слаб съм. Влезте ни в клуба, ако искате.
Аз съм почти всеки ден активен, тъй че къде може да играем. Как 3%, бе? Зарядно много тъпо. Не. Колеба се между тези двете. Legendary, нещо друго. Айди! Па между тях ще пуснем нали... Ай, пуснем. Та да ви колко е часа. Тая кула миша ще замине. Батълрам. То смай, че е излязъл от играта. Тъй като го гледам. Или чака нещо грандиозно да ни пусне. Аз няма кой да пускам повече, аз го пръснах този. Мега Найта е много силна карта. Както и голямата пека. О, Golden Chest. Така, нямам ключа да го отворя. Изхабих си. О, 1000. Така. О, аз... Скоро стигам 6-та арена. Скате ли в някой клип да се опитим 6-та арена? Па може и в този. Да. Аз както знам какво правя, една игра печеля, другата губа. Много ясно. Едно рамче да му удари. Не. Прицаках се. Стрели бързо. Чухте ли какъв звук е дадо? То Бейби Драгън. Аз ви казвам, че тук е тъпо, бе. Айде, ударих му кулата малко. То драгам една мускетарка ли да го атакувам. Тези гоблинчета тук са много досадни. Какво? 1%. Бай, чакай, бе. Ма то нали се зарежда? Я ще седа неподвижно. Те сприли, аз ли да ви ги бия, бе? Тия кули там за какво са? То принц искам да го пусна от някой страна тук. Аз като пусна принца, аз знам той какво ще ми пусне. Подготвям се. Знам какво ще пусне. Може и да не го пусне. Няма да го пусне. Казах ли ви? Ще пусне той. Досадното. Ще се не видят и прилипите. Ужасяващи. Много ме плашат. Пускам му найта си и се пусне нещо. Чакай. Да, окей, тук. Сега ще пусне уния драгон. Не? Искат говоря да не лъжа. Край, кулата ми отиде тук. Ня стане. Стой! Ниде бях. Дали ще му вземе едната кула? Убиха ми го. Сериозно. Двете страни са. Така. И принца ми отиде, бе. Така. Опа. Какво направих аз? Мускетарка! Можем ли? Не. Бам! Тия армии тук. Какви са те са армии? Yes! Едва ли ще чакаме да чупим и Кинг Тауър? Аз не мисля.
Стане малко ли 6 ерен? Да пробвам или пак? Те точно 100% ще ги дам на вещицата. Кой е лок, мортар, ракет, фланг пашил, егро и балун. Вижте къде е чак принципа, аз го имам. Така. Първия в нашия клан е ето тук. Вече може да му видите дик. А, той си го е променил? Да, напред беше друг. О, чакай, че аз се заблех. Искам някаква контричка. Фарбол ли? Вари бе. Е, там се пуска фарбол. А, така, точно по средата. Мега Найт ли да му пустим или Барбарин? Мега Найт, защото ми е най-новия. Както ви казах, трейнахме с един приятел. Именно този, който гледахме сега профила. Дадох му майнър, защото много искам Мега Найт, силен е за мен. И един удар направи. Тя Барбаринчета тук ще го правят ли? Ще го правят, бе, къде не го правят, бе. Не, даже и артисах. Дай! Тук принца сам ще може ли? О, той се чарна точно там. Добре, ще му набием така демидж. Сериозно ли бе? Я не ми реви. Знаеш как сте зарева аз те? Чакам да ми пусне нещо. Ти ще го прави ли тая кула, бе? Да. Не го де. Не. Там с китарка бая демидж би, като я апгрейднеш. Ще можем ли да го бием пак с този дек? Ако имате Мега Найт, пробвайте го, този дек. Аз печеля, дай, поне за вас, не знам. Това принц ще може да го уби. Ще може, бе. На 2 удара и готов. Батъл рамче. Не. Капринца ми е на бая кръв.